Това ден продължава, уважаеми зрители. Руският президент Владимир Путин и неговият китайски колега Си Цзинпин подписаха съвместно изявление за задълбочаване на отношенията на стратегическо партньорство. Прощавайте. Руският лидер, който е на посещение в Пекин, заяви, че документът поставя нови амбициозни задачи и дългосрочни цели за развитието на целия комплекс от руско-китайски отношения. Споразумение от над 30 страници беше подписано след продължителни преговори и включва засилване на сътрудничеството в банковия сектор, ядрената енергетика и автомобилната индустрия. Ще продължим да действаме в унисон за успешното развитие на двете страни, просперитетите на двата народа, за повишаване на авторитета и влиянието на Русия и Китай по света. Съвместно подписахме изявление за задълбочаване на всеобхватното стратегическо партньорство между Китай и Русия в новата ера по повод 75-та годишнина от установяване на дипломатически отношения. И така, продължаваме темата тук заедно с колегата Валерий Тодоров, бивш кореспондент на БНТ и БНР в Москва, и Тодор Радев, когато включваме от разстояние, което е също наш колега, от китайската медийна група. Здравейте, господин Радев! Добро утро от Пекин. Радвам се да ви чуя. Връзката ни за сега е чудесна. Господин Тодоров, ще си позволя да започна с господин Радев, като човек на място, който вероятно е проследил изключително отблизо, още по-близо, отколкото ние можем тук, тази визита. Какво остана скрито от камерите? Темата така сме формулирали в надписа, който ще видите след това на записа от нашия разговор. Има ли нещо скрито? Има ли нещо, което у вас ви направи ярко впечатление? И всъщност равносметката каква е? Сега, на първо място мога да кажа, че предполагам има доста скрити неща, за които двамата лидери си говорили. Сега, вчера имаше почти целия ден премина в срещи между Си Цзинпин и Путин, а тази сутрин двамата говориха и на четири очи, така че със сигурност има много скрити неща, за които може би те първа предстои да научаваме, но това, което аз мога да изведа като акценти от посещението на Путин в Москва, в Пекин всъщност и то се показва в декларацията, която двамата приеха, е всъщност за пореден път двете страни говориха за нов световен ред, такъв какъвто те го виждат. Разбира се, отново потвърдиха за намерението си да работят за задълбочаване на двустранните си връзки. И на трето място, и което всъщност може би е най-важното за нас, имам предвид в Европа, е, че за първи път двете страни открито започнаха да говорят за Украйна. И всъщност една от информациите беше, че тази сутрин по време на разговора между Си Цзинпин и Путин на четири очи, всъщност основната тема, която отново са обсъждали, е именно конфликта в Украйна. Възможно ли е това да е старт на едни преговори, които да предстоят между Русия и Украйна с посредник Китай? Тема, която обсъждаме вече не просто последната седмица от посещението на Си Цзинпин тук в Европа, но и от преди, може би вече повече от година и половина, когато излезе и споразумението, китайското споразумение като предложение с 12-те точки за установяване на мир в Украйна, което се оказа неприемливо за Украйна. Да, между другото, този въпрос, предполагам, ще продължи да ни вълнува, както и тук в Китай, така и в Европа. И тук има три момента. Сега първият е, че Русия и Китай за първи път излизат със съвместен документ и единна позиция по украинския въпрос. До сега двете страни, разбира се, са обсъждали този въпрос на много нива и на различни, но така се въздържаха от коментари, още повече общи. Вторият е, че Русия се съгласява с китайският подход за разрешаване на конфликта. Сега, вие, когато казахте предложение от 12-те точки, сега това действително не е предложение всъщност, а е по-скоро така общи принципи, върху които евентуално би трябвало да се гради един подход за разрешаване на конфликта и неговата така сърцевина е в това да стартира диалог. И трето, това на практика може да означава, че китайците, които имат специален пратеник за Украйна и който през последните няколко месеца правеше сувалки в Москва, в европейските столици, така може би е близо до това да влезе в ролята на посредник. Сега, от това, което се видя от Пекин, е, че Китай вероятно е, може би, най-желаният посредник в отношенията с Украйна. Може би само преди да дам думата и на господин Тодоров и да го присъединя към нашия разговор. Пратеника китайския в Украйна, дайте малко повече информация, може би аз съм пропуснала нещо. Не съм толкова добре информирана, очевидно. Да, разбира се.
бившият пратеник на китайският пратеник за конфликта в Украина, всъщност неговата официална титла е пратеник за по-евразийските въпроси. Mm-hmm. Той е бивш посланник, бивш китайски посланник в Москва, повече мисля, че от 10 години, казва се Ли Хуей. И така той се ползва с доста сериозен авторитет, колкото знам, в Русия. Също така има, предполагаме, близки отношения и в Украина. Сега, разбира се, неговата дейност е малко по-страни от камерите. Неговите визити обикновено се оповестяват или след като приключат, или така, или въобще не се чува за тях, но той е един от хората, които се опитват така активно да посредничат за сближаване на позициите, така че да започнат някакви разговори между Москва и Киев. Добре. Господин Тодоров, връщаме се тук в студиото и ви присъединявам към нашия разговор. Звучи интересно и любопитно, особено за този евразийски пратеник в Украина, китайски. Посланник. Да, става дума и преди, въпреки че не са силно афиширани неговите совалки. Вижте, интересно е, че когато говорим на позициите на Китай и на Русия по украинския въпрос, че вече категорично се говори за политическо решение. Има се предвид международна конференция, като от китайска страна беше заявено, че така международна конференция трябва да представлява и да бъде пряк диалог между Киев и Москва. Интересен акцент, тъй като знаете, че до сега Русия смяташе, че е по-логично да води преговори с Съединените щати, тъй като те стоят като гарант на Украина в този конфликт. Тази визита на Владимир Путин може да я наречем и знакова, и историческа. Знакова, защото тя отбелязва 75 години, свързана с 75 годишната от установяването на дипломатически отношения между Китай и някогашния Съветски съюз, и също така кръглата годишнина от инициативата Един пояс, един път. Но всъщност тази визита, която първа на Владимир Путин след като встъпи в длъжност като президент, да напомним, че когато през 2013 година влезе в управлението като лидер на Китай Си Цзинпин, той най-напред посети също Москва. Да напомним също така, че миналата година беше обявено партньорство без граници. И действително отношенията достигат един исторически връх. Първо за 4 години е удвоен стокооборота. Говори се за стратегическо взаимодействие и се говори за нова ера, като се има предвид не ера в отношенията, а по-скоро в начина, по който се формулира ера в международните отношения. Тоест повече справедливост, равноправие при решаването на международните въпроси. Тоест, като двете страни подчертават, особено китайската страна, че това не е блоково мислене, и че отношенията не са насочени към трети страни. Тоест, все пак този диалог не бива да създава конфронтационна линия с Съединените щати, въпреки че е ясно, че претенциите на двете страни относно бъдещето на света са именно към Съединените щати, които доминират в международните отношения. Изненадващо ли, извинявайте, че ви прекъсвам, може да греша, разбира се, в момента това активизиране на Китай. Или не го определяте като по-активна дейност? Това, тази визита всъщност легитимира Китай като възможен гарант на мирен процес по Украина. Категоричен да. Трудно ще бъде Китай да се окаже посредник по много причини. Но гарант може да бъде... Каква е работата на гаранта в случая? Да си го обясним още по-простичко. Тъй като тук въпрос е за сигурност, за процес. Става дума и за военно, за политическо, за глобално противопоставяне. Държавите, които имат нова роля, нова функция, те могат с политиката си на успокояване да насърчават този процес. Но това ми звучи на мен даже по-ключова роля, отколкото да си посредник. Разбира се, защото посредника може да задава конкретните въпроси на деня, докато гарантите са тези, които ще бъдат гаранти на процесите, като ролята на Китай се засилва и в Европа.
дори тук на Балканите. Вижте последната визита на Си Цзиньпин в Сърбия, в Унгария. Да напомним, че Китай има доста добри позиции в Близки изток. Путин вече заяви, че готов пък той да посредниче между Израел и палестинците, а Китай пък има доста добри позиции сред сегашното палестинско ръководство. За съжаление, то пък няма особен авторитет в палестинските сърби. Любопитно ми е да чуя какво мисли господин Радев по тази теза, която наистина много ме провокира и мен самата да разсъждавам. Още нещо да допълня. Всъщност, с погледа към войната, всъщност обединението на руските суровини, говори се за нови транспортни коридори. С новите технологии на Китай, вероятно преследва като цел една реорганизация на руската индустрия, на руската промишленост, вкаране на повече инвестиции, и това показва и състава на руската делегация, където са ключовите фигури, свързани с военно-промишления комплекс, сигурността и управлението на войната в Украина. Добре, господин Радев, идвам към вас за вашите финални думи. Моля ви само да коментирате това, което сподели тук в студиото ни господин Тодоров, за това, че Китай посредник няма да бъде, но ще бъде гарант. Което у мен провокира разсъжденията и стигнах до личен мой извод, че всъщност да си гарант звучи някак много по-ключово като роля, която изпълняваш в едни такива процеси. Не знам дали ще се съгласите, сега споделям лично мнение, да. Да, разбира се, вижте, сега съществуват различни тези, дали Китай би могъл да играе ролята реално на посредник, на гарант или въобще на каквато и да била роля за прекратяване на войната между Русия и Украина, но. На вас как ви изглежда? Сега, това зависи от много фактори. Най-напред зависи от калкулациите в Пекин, дали си струва страната да влиза в такава роля без ясна перспектива за успех. Това е нещо, от което китайците принципно се пазят много, да не се наруши техния имидж в глобален план. От друга страна, също така, зависи от това дали западните съюзници на Украина ще приемат някаква китайска роля, било тя посредническа или гарант, което за сега не изглежда особено вероятно, но нещата могат да се променят. И само една метка искам да направя за това, което господин Тодоров каза за Съединените щати. В съвместното заявление на Путин и Си, между другото, се споменават 15 пъти Съединените щати, 3 пъти НАТО и нито веднъж Европа, Европейски съюз, западни страни или руската теза за колективния Запад. Което според мен е така възприето под китайски натиск, тъй като Китай продължава да гледа на Европа като и въобще на външнополитическата роля на Европа в момента като функция на тази на Съединените щати и се надява тя да бъде променена в негова полза. Добре. Много ви благодаря още веднъж за отделеното време и за това, че се включихте в нашия ефир. Разчитаме на вас, между другото, и ще ви тормозим и за други участия, шеговито казано. Така че да, имайте го предвид. Господин Тодоров, вашите финални думи наистина от тук нататък. 2024 година, когато правихме прогнози каква ще бъде в контекста на войната в Украина, оптимизъм нямаше в началото на тази година, че можем да видим финала на инвазията на Русия в Украина. Сега, към днешна дата, как ви изглежда положение? Русия се активизира на бойното поле. Още сега, ако разгърнем, картата, видимо е единия полюс, който може да играе роля в развитието на военния конфликт по-нататък. Другия полюс е свързан с очакването какво ще се случи на президентските избори в Съединените щати. Да кажем така, че демократите в лицето на сегашния президент Байдън доста изостриха отношенията. Първо те, според мен, недалновидно превърнаха Китай от възможен партньор в съперник. Китай може да бъде и партньор, Русия от потенциален противник във враг, и така тази догма ще стои като сянка върху разпределението на ролите в света, но така или иначе ние забелязваме едно по-точно обозначаване на позициите на Русия на Китай. Говори се вече за политическо решение на войната в Украина, но смятам, че една от големите цели на тази делегация, съдейки по споразумените, съдейки по състава на руската делегация, е именно обединяване на усилията
за една нова ера в икономическото сътрудничество, т.е. използване на повече иновации, реорганизация на руската индустрия, мобилизацията и във връзка с войната в Украйна. А защо мисля, че Китай може да бъде повече като гарант, тъй като за ролята на посредник едва ли ще бъде приета от страна на Запада и специално от Съединените щати, предвид близките отношения между Русия и Китай. Благодаря ви, господин Тодоров, за това гостуване от ваша страна. Ще следим как ще протекат тези процеси. Със сигурност ще има развитие. Новините сега 10:03. Водещите теми гледаме и слушаме сега.